В това видео ще ви покажем как безопасно да инсталирате фиксирано захранване към бордовото устройство. За осигуряване на надеждна връзка, правилна работа и избягване на глоби. Следната инсталация трябва да се извършва само от квалифициран персонал. За безопасен монтаж е необходимо да се използва предпазител с мощност минимум 2 ампера. Свалете капака на кутията с предпазители, за да получите достъп до всички електрически връзки и кабели. След това изрежете щепсела на запалката, свързан към оригиналния кабел на главното устройство, и поставете кабела в кутията с предпазители. Уверете се, че кабелът не пречи. След това прекарайте кабела на бордовото устройство отгоре в кутията с предпазители отзад. Оголете трите проводника в този кабел и ги разделете. Цветовете на проводниците са винаги еднакви. Черното е запалване, кафявото е земя, а проводник плюс е червен. Други кабели за фиксирана инсталация може да имат син проводник вместо червен. Използвайте мултицет, за да намерите къде са кабелните връзки в кутията с предпазители. И трите проводника на кабела трябва да бъдат правилно свързани към съответните конектори. Тази процедура може да варира според производителя на автомобила. Закрепете внимателно кабелите и проводниците с кабелни връзки. Сега затворете кутията с предпазители и се уверете, че проводниците вътре не са притиснати или опънати. Когато шофирате ADR превозно средство, превозващо опасни товари, батерията на бордовото устройство трябва да бъде отстранена. Въпреки това, за всички останали превозни средства, той трябва да остане в отделението за батерията. Можете също да намерите инструкции за фиксиран монтаж на нашия уебсайт. Вашият ръководител или бизнес партньор ще ви предостави допълнителна информация и отговори на всички подробни въпроси.